Здравейте! В този топъл майски ден се намираме на язовир Пъстрово, недалеч от Стара Загора, между Стара Загора и Чирпан. Язовир е планински и практически се намира в Средна гора. Достъпът до тук е лесен, с изключение на последната част от село Пъстрово до язовира, но в крайна сметка е твърд и може да се мине с обикновена кола до тук. И може да се дойде тук, дори и когато вали. Днес деня не е такъв, днеска е много хубаво времето, деня е топъл. А когато деня е топъл, е удоволствие да се намираш на толкова красив планински язовир. Язовир е типичен планински язовир, с много бистра вода. Около него е опасен с гора, с широколисна и иглолисна. Никога не сме били тук на това място до сега. Този път не ни води домакин, което създава определени трудности, разбира се. Те обаче, както са трудности, така са и тръпка, тъй като когато не си бил на даден водоем за риболов и намериш правилния начин да стигнеш до рибите, до тези, които си преценил да ловиш, в крайна сметка носи много емоции. Това е така за мен и за момчетата, с които съм заедно тук, а именно част от отбора на Риби и такъми. Тук сме с Юри Пайков, с Евгений Милев и с Петър. Ще дадем всичко днес от себе си, за да покажем какво е рибното разнообразие на този водоем. Предварителната ни информация е, че тук най-масовата риба е кефала. За съжаление, кефалите, има и доста дребни кефали, които пречат на това до стръвта да стигне по-едра риба, което също се случва на доста места и трябва да се има предвид. Както казах вече, има кефал, има каракуда, има черна мряна и, разбира се, шаран. За нас цел ще бъде да ловим по-едрите риби, а именно шараните и каракудите. Разбира се, няма да се откажем от кефалите, особено когато са с размери над 200-300 грама. Това определено носи емоции. Тук искам да кажа, че водоема е под аренда, но не е типичен арендаторски водоем, по-скоро прилича на високопланинските язовири, като Голям Бегли, като Широка поляна до някъде. И тук съвсем нормално, рибо е по-труден от обикновено. Наистина, времето е хубаво, но е ветровито, което, разбира се, Сега ние вчера говорихме с Валю Тотев, който е състезател от Стара Загора. Много красив язовир, ама с трудни риби. Как мислиш, Юрка, да почнем днеска рибово? Кали, наистина е много хубав, много красив язовир. Детствена природа е тука. Много ми хареса, много ми напомня за заливите на Широка поляна. И дъното е същото като там. Мисля си, че рибово ще е по-успешен от другата страна, там където е сянката, там ще са по-спокойни, да, рибите. Видимо има от тази страна, от нашия бряг е много плитък и следва по-нагоре руслото на реката, може би там някъде на ръба да се търси. Точно така, говорих вчера с Валката, той каза, че рибите, които са ги фащали преди 4 или 5 дена са идвали, казаха, че са ги фащали точно на самия ръб на корито на реката, който е бил. Не в самото корито, а точно на самия ръб. Ние знаем, че шараните, те точно там обикали, там са хранат. Затова мислим да направим контролните замятания, така да се каже, с тръв. Донесаха много бърз риболов на сравнително дребни кефали, които може би се окажат
пречка до това да се стигне до големите риби. Това постоянно шляпане с ваглерите и така нататък на тая бистра вода. Как мислиш? Да, трябва до нула да изчистим всички грешни движения, това пляскане и това трябва да е много прецизен риболов, според мен. Ако можеш, помолим и джабите да спрат да крякат. Да. Моето мнение за риболова е, че трябва да сложим малко по-големи куки, да слагаме си две царвички, да просто да избегнем тези кефали, защото кефалчетата върват, както викаме, не в Пловдив, пич кефали до 200-300 грама са, но ние не сме дошли за тях, по принцип. Според мен, захранваме в началото и после само стрелба на царвица, не на бяла. На бялия червик, знаете всички, че кефала е най-големия хищник и той първи се отзовава на захранка, на черви, така че проксимокачката, като я пуснат и върват насякъде и убира всичко. Затова, че според мен е по-добре само с царица да се храни. Ясно. А Гена, според тебе грешка ли ще бъде да подадем и захранка, в която да добавим черви или царевица? Ами на тези дребни риби според мен ще е грешно. Специално кефалите, както каза Юрито, най-често още при захранването, при първоначалното, те първи идват. Дали ще оклее или кефал. И като имаме черви в храната и от самата храна, те първи ще дойдат и просто се обезмисли. Добре, а искате ли да демонстрираме това всичкото на нашите зрители? Ние сме се разделили на две места. На едното сме аз и Юри, на другото са Петър и Гената. При нас ние ще забъркаме малко захранка, ще добавим в нея... Ами, ако искате така ще направим, примерно, ние ще сложим само царвица и много малко бял, а те ще сложат малко повече бял в... Аз мисля те въобще да не фърлят храна, те да си хранят само с царевица, за да видим дали ние па няма да си удрежеме главата с тази захранка, защото някой път има обратен ефект на тази бистра вода. Планинска, какво ще кажеш? Ми, според мен е, до някъде това е вицина, но трябва да има долу храна. Не само за тези кефалица на вратата, но трябва да има долу на долното, като с долу каракулата и шара на кола се спре. Петър, искам и твоето мнение да чуя. Не, доста често се случва, като отидеме заедно за риба, даже и в Англия, ние демонстрираме с Юрката, правиме захранки, правиме това, правиме онова, ти си сядаш на едно местенце и като ги запукаш и ние гледаме тъпо общо взето. Доста често се случва това. Какво е мнението ти за този риболов тук? Не ти ли напомня малко английските схеми, в които трябва всичко да ти е много финно и много чисто, за да мога да фанеш някаква голяма риба? Фалих на две царвички, имах взимания, но явно пак идват древните кефалчета, но мисля, че това трябва да настояваме по този начин. Мисля, че там хубавите риби, ако дойдат на това, на две царвички, аз съм си легнал на дъното и така ги чакам. Стана и наближава и обяд, мисля, че каквото направим, ще го направим след обеда. Така че ако искате да действаме, вие двамата направо отивайте нататък, ние с Юрката ще забъркаме няколко пакета храна и да действаме. И късмет. И на вас, господин. И вече, ако имаме ние по-голям успех от вас, има храна достатъчно. Ще забъркаме още, да. Юрка, разполагаме с доста пакети за хранка. Какъв ще бъде твой избор за тука? Кале, според мен, аз мисля да не бъркам много за хранка, мисля да разбъркам и три пакета. Yeah. Значи имаме... Както за шарани, така и за каракули. Така, да, за едри риби. Това е хубаво. Това е базова храна. Тежка. Това може, да, тежка храна. Ето едната е по-кафява, другата е по-светла. Чакай. И вътре с тете хикс има доста едри точно частици, така, има, виж. Мисля, че тези частици могат да не са... Шарански схеми, докато да. Това е по-неутрална хвърна секрет. Точно така е. Хубаво е, когато слагате течни ароматизатори, е хубаво да се разредат с вода първо и тогава да се сложат за хранката, а не директно да се слагат в храната. Така по-добре се разнася самата миризма и по-добре действа. Аз ще поема още кале. Па трябва и да я направим малко по-стегната, да не фърчи за тия кефалчета. Тежка стана, много лепо. Дори само с едно 200 искане става приказка. Да, гион става. И само да видим дали горе-долу сме оцелили на цвят. Мисля, че горе-долу се доближаваме до дъното на това. Малко по-светли на нас, това ни трябва, да е по-светла храната. Кали, аз мисля, само царвица бати да слагаме. Тие бяли черви, ако трябва, после с жилката ще изстреляме. Добре. Мисля да ни прикаляваме много с царвицата. Добре.
Стена златна, превъзходна захранка. Ето е парчути и деца. Дето кефалите и дискът няма да ги едат. На тях ще дойдеш рано. Точно така. На тях се надяваме да завъртат по-едрите риби. Хубави токите ви преди с еднаква големина, за да може като фанете ритъма на хранени и опълните на жилката, да не ви пада едната в ляло, другата в дясно, да падат на едно и също место. Както казаше, поселим в началото 25-30 топки и след това само царевичка ще фърлени с прашката. Днес горещо се надявахме тук от страната на устието да се навъртат големи риби. Уви, това не се случи. Не се случи много често.
но се случва така или иначе. Не винаги ние, когато отидеме за риба, задължително са гарантирани резултатите. Когато се ходи по подобни водоеми, които са планински тип, през размножителния период много често се случва това нещо. Рибите са взети сега предимно с размножаване. Ако е имало ден-два, в които кълват, може да са в приустивата зона, след това може и да не са тук. Дойде един от управителите на водоема, който ми каза, че когато рибите са тук, водата се размътва, а сега тя е прекалено бистра, което значи, че нито пасажите са шарани, нито тези каракуди са тук. Сега след обеда ще се опитаме да се преместим надолу по посока към стената, да проверим дали в дълбокото пък няма да излъжеме някоя по-едра риба. Иначе дребна риба на язовира има много, червеноперки, кефали, основно кефали. Ето такива дребосъци има. Не сме си поставили за цел да ги ловим, иначе могат да се хванат много такива риби. Така или иначе, се местиме. Тези риби бързо ги пускам обратно във водата. Каракуди, кефали, някоя червеноперка. Каеме мека страстта, не мога да я своя от дребните риби. Апетитна хапка за големите. Ето, че само 5-10 минутки след като дойдохме тук в района на стената, Юрий намери това место, видя някакво шарана отгоре да се препичат. Предложи да се преместиме тук. Той дойде първи, може би преди 15 на минути, 20 максимум. Подхрани само със сладка царевица. Аз на същия такъв, с който бях оттатък, заложих 3 зърна царевица и след няма и 2 минути ми зее тая риба. Мисля, че е добра. Това е голям кефал, бе, човек. Гледай кълчев кефал. За шарани дедек ми да пърни. За шарани, ама то гръцки кефали. Пак е схема, де, какво? Абе, с тебе на това, на пясъка отидохме за... След няма и 10 минути, след като удари това хубавия кефал, който ни заблуди тук всичките, че е шаран, наистина се закачи шаран. Днеска явно имам някакъв късмет, защото пак на моята въдица удари. Ова маймуна си ти кала, няма си ми късмет. Хубаво шаранче. Диво планинско. Гледай, о-хо! То има... Има тройка това. Фух.
хубав е, такъв огледален шаранец. Е, голямо удоволствие е такива риби ти кълват. Абат Юрка. Ма какви сме диванета, цял ден ще си висиме, докато най-накрая стане риболов, а? Ей, добре, че бат Юрката тук да ни накара зорлем да си преместиме дебелите задници мързеливи. Старата хиена ги надуши къде са рибите. То така е лесно да дойдеш на готово. Айде готово. Малък ми бил кепа ми, малък е. Едва на свечеряване, както казаха и домакините ни, рибите постепенно започват да се активизират и надушиха сладката царевица. Може да видите тъкъма, с който лова. 10 грама ваглер, като основната тежест е върху самия ваглер. Надолу на ваглер и половина има едва 3 сачми. И долу на около 70-80 см ми е едно единствено дроперче и повод дълъг около 30 см с дебел 0,12 и с кука B561. Е така ги разпуквам и слагам, оставам съвсем малко месо вътре, за да мога хубаво да ги закача, да закача 3 зърна на малката кука. Ето че слънцето вече доближава хоризонта, остава не повече от час до стъмване. С идването тук закачихме няколко хубави риби. Юрката също закачи един шаран, но се откачи за съжаление. Ето че в риболова понякога се случват нетипични неща. Бяхме твърдо убедени, че шараните и въобще едрите риби ще бъдат по посока устието на водоема, където е по-плитко, водата се предполага, че е по-топла, рибите обичат да излизат на по-топлата вода, да се припичат. Напротив, днеска се оказа, че рибите по някакви причини са тук в по-дълбокото, в близост до стената. Радвам се, че Юрката ги намери, преместихме се тук и към края на излета успяхме да реализираме няколко хубави риби. Има още малко време, предполагам, че беше така удачен риболова на фиксиран ваглер, докато тук може би е по-добре да се лови на класически ваглер 10-12 грама. Дълбочината и тук не е огромна, но някакси такава ми се струва, че седи по-стабилно. Искам накрая и Юрката да каже някакво думи. Еми, да не забравяме, че сега момента е размножителният период на рибата, така че нищо не трябва да научудо. По-добре, че дойдохме тук. Сега тук въобще не сме използвали нито бяли черви, нито карени, нито нищо. Единствено само царевица. И мисля, че от... А то нямаме и много царевица. Няма, тя превърша, но мисля, че това беше добър ход, който го направихме. По-малко кифалчета взима, защото те са папъч голяма, но напас голяма са. И няма отърваване от тях. Каквото и да правиш, пак и на царевицата, пак идват, но по-малко. Това е проблема тук на този водоем, че те кифалчета са активни и практически целогодишно. И всеки, който дойде на това красиво местенце, трябва да го има предвид, трябва да си направи нещата така, че да избегне риболова на по-дребните риби. Може би заради това беше грешка и това да направим храна. Тя колкото и да е хубава, просто превъзбужда кефалите, те са много. И ето за тези кефали говоря. Чат-пат, разбира се, се фащат и на този тъкъм. Ако се лови горе-долу на 2 метра дълбочина, 2-2,50 някъде, мисля, че моят тъкъм ще работи по-добре от това. Обаче тук вече отиваме на горе-долу на 4 метра. Има и други, и други риби, има, които ни пречат, нали, да се пропадаме спокойно. Затова твоята към работи по-добре и по-добре.
Мистер Брактики. Изкарай метъра от джоба. Изкарай метъра от джоба. Направи се сам предавателя. Айде са, викайте и тия шарани. Е там са всички да са наредили на стената и 2-3 вече я префърлиха. Така. Чакай сега малко, че ще се напикая. Сам серия друг се напикая. Това е ало, майката си е бело. Здравейте. Не сте с отбор туалетна. Представя ми голям кенеф, малък кенеф, герой от микрото и разбира се, да ще почне с герой от Леново. Избръснал се момчета, виж. Да. Представя си сега, ако имаш тук представител на жилет. Аз сега ще я седна на събуда и откривайте каквото искате. Аз още малко ако посида и ще... Лото да напича гената. И трябва джиката бял. Кале, според мен, аз тодей спробвам, хвърлях само на пробак на червен черви, защото ми такива селски язовири ми струва, че това е хубавата стръп. Я дай фотката. Такива селски язовири. Добре ли хвърляче? Сега ще дойдат да ни взявам. Хубаво казаха, такива селски язовири.